Има една интересна история. Докато седях на леглото ми, видях някаква сянка да минава покрай него. И се изплаших. Завих се с одяло и се показах чак до утре сутринта. Събудих се. Нещо бяло мина покрай вратата. Отидах да видя какво е. Оказа се духа на куклата убиец. После казах на мама и на татко. Те не ми повярваха. Казаха, че е измислица. Но после аз им твърдях: мамо, тате, истина. Те казаха: сънувал си, моето момче, сънувал си. Но аз не им повярвах. Затова вечерта, докато дойде вечерта, завих се и изчаках пак сянката да дойде. Но изведнъж дойде. И после идва и вика: съдбата ти е определена. Ти ще умреш от куклата убиец. И после куклата убиец изкочи от тази сянка. Дори към леглото му. Но аз имах пръчка. Почнах го на земята. Съборих го. Почвам да го шамардосам с пръчката, ама много яка. Шамардосам го. И убих куклата убиец. Край.